Титла след титла, доволен съм от момчето. Показа качества, показа, че може да се разчита на него за бъдеще. Имаме голям аванс в изтърването. Сега веднага като се върне, ще почваме да работим много сериозно върху техниката там. Той има много сила, но няма техника на изтърването. Там има аванс поне от 10 кг. Ако успеем да го реализираме, просто няма да има никакви проблеми на всяко състезание. Това ли бе причината за голямото изоставане след първата част от състезанието? Значи аз имах, това е причината. Аз имах две схеми. Едната схема беше да започне от 155 и след това да имаме два опита на 160, защото знаеш, че ако вдигне 160 ще стане състезан шампион. Но просто прецених, че малко повече страх, ако почнем на 158, ще бъде по-хубаво, защото ако беше почнал 155 и остане на тях, всичко също ще говорим за златния медал. Аз с 158 запазва с шансовете и зато и така избрах тази бахта. Подобни резултати дали ще бъдат достатъчни и следващата година за олимпийска титла? Не. Значи там ти знаеш, че аз глупости не ти казвам никога, когато става дума за щенги. Значи на следващото състезание той ще стане 165-166 обещанте. И тогава вече мога да бъдем спокойни за олимпийска титла. Явно паузата не му се отразила. Това, че година и нещо не вдига, не му се отразило. Не са той. Не знам дали ти го казвам, ще го кажа. След нова година дойдох с личния му тренер Лъчезар Кичкилов. Тъкмо аз бях в основата на една офанзива, да смяна на ръководството, което не ми е приятно да говоря, но го казвам, не. И той ме пита в прав текст. Ти ако ми гарантираш, че ще се върнеш, аз ще почна тренирам. Ако не ми гарантираш, ще се отказвам за винаги, не. И аз малко така искаше страх от рисне. Но му обещах, даже аз не бях 100%, че това може да се случи сигурен, но му обещах и той се върна в залата. Така че основна заслуга за тази световна титла има лично от Кичкилов. Който сега говоря в залата. Да, Пламене, някакви притеснения от допинг контрола, който разбираме, че още е тече? Не. Абсолютно няма проблем. Спокойно може всички да се радват на успеха и да се притесняват. Как ще празнувате тази вечер там в Чангмай? Аз съм малко особен човек, аз сам си празнувам. Добре, шансовете ни до края според старши треньора и ще успеем ли да се преборим до 7-о място, което ни дава пълна квота за игрите в Пекин? По принцип, ние сме решили основно тук, ако можем да успеем да спечелим 6 квоти, което е много трудно задача, предвид това, че се взимат резултати от 2006 година и 2007 и се умножават по 0,2. Ние изоставаме на 3-4 точки след 6-те, което ни дава. Да, седмо място се го каза правилно с Китай, като извадим, не. Но така, представям, че ако имаме успехи и в 8-5, и в 105 на тежка, може и да спечелим 6 квоти. Добре, последно, Пламене, ще има ли България още медали до края на първенството? Да така, честно мисля, че още има медал ще имаме.